Ето ни отново с, не знам с коя част, изобщо вече обърках сериите. Но, т.е. аз повече серии правя, отколкото части. Разбирате ме какво имам предвид, че повече вместо сериите да ми да са повече части правя, затова това ще е новата серия. Официалния дом ще се казва тази серия, официалния дом. Ви казах ви, ако някой я разруши вече, не ме интересува. Така. Тук ще си сложа нещо като капак. Да не хъба кирката с... Сега докъдето свикна с новия ми дом, ще бъде кофти. Всичко отново се повтаря. Знаете историята на Рокера 2000, провалените му оцелявания. А тая врата пък как се затвори? Ма как се затвори вратата? Нали беше затворена? Шет бе, какво става тука бе? Как я отвори? Я отвори! Мисля, че Христин отвори вратата. Ти ли я направи? Я отвори. Не става. Нали беше отворена? Нещо е станало тук. И да я чупиме, тя пак ще се върне. Няма смисъл. Идваме сега само да видя тая къща, каква е тук. Така. Бе, сега къщичка, бати, мини къща. Сега докъдето свикнем с новото място. Тък му имаме една овца. Тая ще се казва победителя от Big Brother, знаете, бялата овца. Не знам. Христино, направи друг вход. Вместо да е от тук, ще е от другата страна. Направи две врати. Сложи е тая врата тук, дето... така ще е. И мисля втория етаж да направя. Вместо да живее под тъпата земя. Така, точно така ще направя, да. Няма правя никакви стълби. Не искам. Съжалявам, ако чуете някакви там песни, глупости, просто... Тук от лаптопа, аз пък свират тук от лаптопа някакви игри, глупости, телевизии и се чува всичко мешно. Няма значение. Ето ще правя така. За вторият етаж. Тази красива къща. Ако имаш камъни, ми помагай да знаеш. Той път си разменяме нещата. Аз ще съм на втория етаж. Горе съм над тебе, не ми ли виждаш името? Аз огладнявам. Чай да си... Ти не огладняваш ли? Ето бе. Над теб бе, над теб. Да, ти падна. Влез пак. Ако имаш камъни, ми помагай да си направя къщата.
Така. Свършиха ми камъните. Имаш ли камъни? 6. Аре, запълни там някаква стена, ще набавя. На крафтинга май мога да работя. Да, мога. То няма никакъв проблем, обаче на печката не мога да работя. Съжалявам, ако се чувах тихо. Аз съм много прост човек, че говоря толкова тихо. Но пуснете си на слушалките. Може да ме чуете много по-силно. Съжалявам наистина. Може само дъха ми да слушате как дишам. И сега в момента. Сори, наистина. Каквото се чува това. Каквото сте разбрали това. Сега няма да... Помислих, че честа е мой. Сега с този чест ще се бъркаме много. Така. Ще направя пръчки. Ще си направя една каменна кирка. За да... Ама то пък аз нямам камъни. Ще щупя от някъде. Айде сега, нищо няма да стане толкова. Като щупя няколко камъка. От тук, от тая къща, която уж щеше да е моята, но се отказах. Тоест, ето тук тя се намира. Така. Не мога да ги взема. Но не знам, мисля и тук да направя къщата. Щупих къщата, аз щупих къщата. О, боже, щупих къщата. Боже, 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 колко съм прост. Има ли смисъл с теб да говоря? Тази песен е много стара. Така. С кое да го заменя? Факлите са не нужни. Да, с тези огради. За какво са ми? По-натам, като си направя дворчето. Кое да си ставя? Айде тия панталонки, после ще ги взема. Така. Не знам коя си серия вече. Иди набави камъни. Чули, набави камъни за втория етаж. На мен ми харесваше къщата в планината. Там много свикнах. Ама много, наистина много. Сега ще оставим и това лего и за съжаление то ще изчезне. Но аз ще направя силна защита, казвам ви. Така. Ще направя и чест вече, за да има къде да си държим нещата. Знам, че ми чувате дъха. Казах, че ще направя чест, за да има къде да си държим нещата. Така. Чест, къде е чест? Къде направих честа, бе? Къде е, бе? Май ти си го взела. Нищо ще направя ново. Махни се, не ми взимай нещата. Не искам сокираното. Я ми дай дърво. Още. И ети, нали имаш така, Кирка? Бегай ми набави камъни, моля те. Да, е батинка. Нищо, лакираното дърво ще намеря все от някъде. Иди ми таковай, бе. Иди ми таковай камъни, набави ми. За втория етаж. Така. Какво друго?
Ще си остава нещата тук. И ще си направя аз подземна къща, но ще я направя за нея, за братовчетка ми, в 2-та етажа, там. Ще живеем всички заедно, това е. За World Zombie ще направим, за всеки случай. Той не иска да се мести, защото къщата му е много готина. Трябва да отида, да се телепортна до него някой път да я снимам. Пак ви казвам, моля ви, какво толкова ще ви стане, ако ме направите един щастливец, който... Как да ви го кажа? Който да... Който да се абонирате за него, да ме направите щастлив, че сте се абонирали за мен. Набави ли камъни? Тази овца мисля да я примамя. Ще я примамя, ще я затворя. Само да запълна тук. Така запълних. Камъни набави. Е, тук, в дупката, слез и ми набави. Е, тук, така. Аз трябва да имам пшеница. Пшеница трябва да имам, за да... Да. Внимавай да не умреш. Така. Казах на братовчетка си да внимава да не умре. Хайде, овчица, ела тука. Ще влезне, да? Ето. Супер, ще си имам овца. Която да ми дава пера. Шегувам се. Която да ми дава. Прибрахме овца. Супер. Ей, екстра. Ще си живее с мене, миличка. Тя ще си живее с мен. Ето, идва при мен, защото ме обича. Красавица. Хубавица. Ще свикна и с тази овца. Мисля, че започвам да свиквам с... само да не се качи на втория етаж, който едва сега ще бъде ремонтиран. Май там отива. Да, там отива. Не там ще... Ай, непослушна си, ей! Ще паднеш! Ето падна. Хитра е. Еми, чао. Ти пак ще дойдеш. Чакай да видим какво направи Христина. Чувам я как дълбае камъните. Аз пък обърках дупката. Винаги я обърквам тая дупка. Тъмничко е тук, да осветя, за да видите. Това не ни е къщата, просто тук дълбаем за камъни. Така. После ще си вземем факлите. Нали, понеже серията да я снимаме. И така. Това е Христина с кирката. Не си хаби тази кирка, тя ти е от най-силните, не я хаби. Вземи оная каменната кирка, не диамантената. Не я хаби. Защото тя ни е за важен случай. Тая каменната кирка, смени я там. Ако имаш, ако нямаш, с тая, нищо. Пак ви казвам, абонирайте се за канала ми, харесайте го и вярвайте ми, на правилното място ще харесате всеки един клип, наистина. Не всеки, почти всеки, но ще бъде готино, наистина. Направете ме щастливец. Като ме направите, много ще съм щастлив. Това е братовчетка ми зад мен, не е World Zombies, да не си помислите, че е World Zombies. Не, той братовчетка ми, Христина е зад мен. И не сте сгрешили правилното място. На правилното място ще спра тази част. Не знам, серия с официалния дом ли, не знам, вече се обърках.
Не чупи почвата, не я чупи с кирката. Не ни трябва тази почва, само камъните. От стените, не от пода. Така. И това е за сега от нас с Христина и чао!